Това пиленце пак не се храни. Предния път нещо беше болно, взимвах лекарства и така нататък. Сега обаче го подозирам, че му пречат тези неща да вижда. Или поне се надявам да е така. И затова сега ще получи прическа. Да видим как да застанем, така че и да се види на камерата и да свършим хубава работа. Така. Да видим сега. Стой, не мърдай. И няма да пострадаш. Не? Ох, махай се, бе, не ме кови. Мърдай. Айде от тази страна. Я да видим тук. Не. Не мърдай. Де, бе? Пиленце. Не. Я да видя пак от тук. Мърдай, бе. Сега би трябвало да виждаш по-добре. Надявам се това да е било причината. Айде, ходи да ядеш.